problems, or problems, or problems, or problems, or problems, or problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The 30 is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't call. И здраво, дечки, добро дойдете на моето ново видео. Значи днес ке правим видео, вашето камермано ке ме натера да го правим, и аз това го правам. Все пак ке видя за света вас. Белки киви са аресе. Малко ке има много луди работи, значи страшно ке биде. Така да, номинирани са Колевски, Стамков, Митров ТВ, Дени Георгиев, Лаки Царе, Жика ЗС, и много други, Войчо, Мойчо и така натам, да не наброявам те и тук, що сме македонските ютубера. Така да се гледам унарното видео. Столю! Столю! А? Ай, оти няма сръца да тръчиш гол на късамофорт. Е, ще са такви работи. Пичка си ти, право, брат, за мен. Пичка си. А, така, после ще еднач майка му стара. Маляк ма видя, някой ти се смее, като малък. Ма много ме галя, брат, аз те накарах. Айде, ходаме. Ламборджини, църно, галардо. Айде. Столи? Нели, яка глава имаш, брат? Еми, такво? Да запробваш това ши, ще видим дали ке вас капаш. Де, брат? Еми, това шо? Не ли кажа, яка глава имаш, ак не дървото тук? Не, не ме заебай боле. Айде, айде. Айде. Да скапам шиище от главата. Шиище от главата, брат. Боле ли? Знаеш как боле? Дай да видиш, ел да видиш. Не, абе знам аз. Ел да видиш, ел. Не. Е, не му заебай. Не. Шиши ли така по глава? Да, ти кажа, яка глава имаш, брат. Дай дам колко е яка главата. И са, виж към приното болница после. И я на болница, полицейски час и... Е, не му заебай. Не знам, брат, трябва от страната, знаеш, така некак да го удръш. Три. Айма мини, ай. Ай са, шо ми се маеш? Не гледаш видео снимо. Ай, виж надоле. А, така. Бе да се капам главата, кепта и му кариера. Хода му право на болница, ай. Ей. Мамо. Не знам, тате ли, мамо ли. Има някой дома. Айде. Ай, шоки, бе да не бе. Ай, полиция идут дали. Не се капа това мене! Бе и полиция биде. Значи, шиището скърших, главата му боли страшно, я, какво можеш да видите, се разпокана сейфда. Значи, тук им автопат на главата, лежащи полицаец ми се направи. Уууу, повек такви шина, аз не казвам, кето са мочил, но шините кето са мочил. Ай ви да имам на болница. Дай навали главата малко. Оу, сърчи има сърчи, лъскат ти. Остаки. Прегясък ми кажал ти, Жешко ти било нещо, стварно ли? Да, Жешко ме е на мен, ама. Еми аз имам една идея за теб. Що сега тази идея? Еми, я тука има лово, глед. Я тука това езерце има едно лово за разладована. Що е казваш? Що сега? Ми да се разладаш? Е, сега баш тук ли найде? Еми, братче, това е това. Що да ти кажем? Защо сега така? Еми, Жешко ти е било. Е, това детки му разпукне на мен. Ми не знам, аз така мислям, а ти по армиките да се разладаш. Викаш? 100%. Гарантирам. Да се разладам? Да се разладаш. Да се увлечваме или да не си? На рамбовка, майица имаш ли отдоле? Не. Епа на боксърки може. Мисля, да кажеш чисто голос. Не, чисто голос. Сега ти направя сърчета. Айде. Има леки.
Некој нема никој, и да има некој не е битно. Ама болно курва, да ги снимам направо кој знаеш. И водаме, а така, и войнички, войнички, браво, браво, браво. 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 Браво, само мора да влево, кеја тебе ми портал, кеја тебе. Чорапто може нек ти стоят, да ти си толкова студен на нови ста. Айде, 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 охо-хо-хо. Бре, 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 Машко, дете. И... Ило? О? Ти да влев? Ала не му заебар. Мори? Не знам, де види, проби го болото как е. Е. Нем да си му бутнал кета те? Не, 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 та бутнам. Та не стигна. Опс. А така, влев, влев, влев. Ладно? Ладно ли? Де прави? На там. Де, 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 а така, оди, оди, оди. Оди, оди. Да клякни доли, да имам дали топличко. Да е, натопли газенцата. Да е, айде, айде. Флев, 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 още малко, още малко, още малко. Пати! Де го гледаш таткото? А, така. Пати! Доста ти. Това не беше върната на друг път. И това беше сега за днеска. Значи, има много луди работи. Гладът ма боли още. Ти си крив кетта и ми шапшава под паджатанци. И се надявам от ви се раса видеото. Не знаете, че трябва. Лайк, че, субскрайб, че, шер, че, стори, море, ти и работи, знаете така, лодът. И така да, ако това видео стигне до 300 лайка, за 400 лайка, правам нещо, що никой няма мозък да го направя. Значи, сега да не ви откривам, няма да е интересно. Така да, и се видим следния път. Приятно!